Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме геймърските слушалки наклона черта тапи на Logitech G333. Геймърски тапи. Възможно ли още да има геймърски тапи? Ще разберем в това видео. Отговорът предварително е да, според мен. Но нека първо видим какво има в кутията и след това ще си поговорим за самите слушалки. Кутията се отваря по доста интересен начин отстрани, като капаче са направили Logitech и когато ги отворим веднага виждаме устройствата, които можем да използваме с тези слушалки, които са доста между другото, лаптопи, джойстици, контролери за конзоли, Nintendo Switch-ове, таблети, телефони, общо взето всичко, в което можете да вкарате 3,5 мм жак или USB Type-C. Тези слушалки, които са тук при мен, са в лилав цвят, но спокойно имаме ги и в други цветове на сайта, не се притеснявайте. Като махнем тази пластмаска, отдолу ще намерим няколко аксесуари, които идват заедно с слушалките, като например малка кесийка. Кесийка ли е правилната дума? Не съм сигурен. Малка чантичка, макар че това е прекалено малко за чантичка според мен, направена от плат, в която да можете да си съхранявате слушалките и си ги носите навсякъде с вас. Също така имате адаптер от 3,5 мм жак към USB Type-C, след малко ще поговорим за него. Също така имате още два допълнителни размера тапи, защото знаете, на всички хора ушите ни са различни като размер и силно ви препоръчвам да пробвате правилният размер тапи за вас. Също така имаме и два декара книжка с инструкции, която не знам какво толкова има да и четете на нея, защото нямаме чак толкова много функции при тези слушалки. Имаме 3,5 мм жак без да използваме адаптера, можем да го включим в компютъра, в лаптопа, в телефона, ако имате телефон с 3,5 мм жак. Също така кабел е плосък, за да не се заплита постоянно, когато сложите слушалките в джоба си. Това наистина доста го оценявам, защото преди, когато използвах слушалки с кабел, доста често ми случва да трябва да ги развързвам по-дълго, отколкото реално да слушам музика на тях. Също така имате и контроли за звука, като върху тази конзолка също се намира и вграденият микрофон на слушалките, който сега ще ви го покажа да видите как звучи. Ето сега тест на микрофона на слушалките на Logitech G333, като слушалките просто съм ги сложил в момента на ушите си, не държа микрофона, по никакъв начин оставил съм го той да си виси във въздуха, както по принцип, нали, би стоял ако цъкате някоя игра. И да, звучи по този начин. Искам да чуя вашето мнение и според вас дали звучи добре. Напишете долу в коментарите вие какво мислите. G333 звучат много добре, защото има два динамични драйвера. Един за високи и средни и един за бас. Наистина по този начин получавате много чисти, високи, получавате чист звук, но също така с много добър бас. Реших да ги пробвам, включвайки ги в джойстика на PlayStation 5 и мога да ви кажа, че са супер. Лично аз използвах слушалки, наклонна черта, тапи, доста време докато играх CS, в периода ми, когато играх CS, и даже по някои стримове сте виждали, че използвам тапи. Често казвам, според мен са доста удобен начин да геймиш по цял ден, стига, отново казвам, да намериш правилният размер тапи за ушите ти, защото не е важно само на момента колко добре са тапите върху ушите ти, ми в рамките на 4-5 часа как усещаш слушалките, дали ти убиват, дали са окей. Намирайки правилният размер, няма да те боли каналчето на ушите. И също така, за разлика от хедсетовете, няма нищо да ти тежи на главата. Просто не изпитваш никаква тежест, не изпитваш никакво напрежение, особено ако носите очила. Това всъщност е една от причините да използвам тапи аз докато геймя главно, защото когато си сложа някакъв хедсет, тук ми притиска между очилата. Наистина трябва да бъде много удобен хедсет, за да не ми е проблем ако седа на компютъра 7-8 часа, след това се чувствам целия сплескан, ако са неудобни слушалки. Харесвам и звука, който вадят. Микрофона смятам, че е окей, но не можете да очаквате от такъв тип слушалки студийно качество на микрофона. Аксесуарите, които Logitech са включили за тази цена от 99 лева, според мен са супер. Получавате адаптер, който общо взето ви дава възможност в почти всяко едно устройство да включите тези слушалки. Знаете, че вече повечето лаптопи са също с USB Type-C, Android телефоните са с USB Type-C. Можете да го включите дори да нямате хедфон жак в телефона си, което е един много голям плюс. Също така някои компютри имат USB Type-C.
Казвам някой, защото моя дори няма, но това е друга тема. Трите размера тапички, които ги има в комплекта, са ключови, и то повечето такива слушалки идват с няколко различни размера, но това е много важно, за да могат да са ви удобни. Единственото нещо, което на мен не ми харесва за тези слушалки, е цветът. Това ли лаво, просто не знам откъде се е взело. Знам, че Logitech имат някои други продукти, които са със същите цветове. Просто наистина не знам откъде им е дошъл този цвят, но не се притеснявайте, както казах в началото на видеото. G333 ги има в черен цвят с сини акценти, както и в бял цвят. Лично на мен белият цвят страшно много ми харесва и би го препоръчал да си вземете него, просто наистина смятам, че изглеждат доста добре. Лилавите, нямам идея, ако лилавото ви харесва, това тук вече става въпрос за личен вкус, за нищо повече. Но смятам, че тези тапи са супер за гейминг, супер са ежедневно да излизате навън да си слушате музика, супер са да ги използвате за почти всички устройства, които имате, стигате да са с 3,5 мм жак или USB Type-C. Аз останах приятно изненадан от G333 на Logitech и ще оставим линк долу в описанието за тях, като можете да си ги вземете от сайта на desktop.bg с промокод Venom, който не забравяйте, че работи и за намалени продукти на сайта, така че дори нещо да е на промо, нещо да е на намаление, можете да използвате промокод Venom, за да спестите още пари. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, ще се видим в следващото видео. Чао и до следващия път!